Влизай. Емине. През целия път мълча. Чаках да се успокоиш. Ела да седнем и да поговорим. За какво? Караме се заради същите хора и по същите въпроси. Наистина ми писна да говоря за това. И решение нямаме. Емине, много те обичам. Влюбен съм в теб. Никой друг не ме интересува, Емине. Татко? Бенал? Ще го оставя тук. Дай, сине, дай. Притеснихте. Не, няма проблем. Не съм чужд човек. Благодаря ти. Добре тогава. Нух! Да? Ужасно съжалявам. Исках да ми станеш зет. Наистина ли? Да бъдем семейство. Емине щеше да е щастлива с теб. Тя няма да е щастлива с Фарук. От различно тесто са. Затвори хубаво вратата, нали, Лело Султан, и ти се разстрои. Аз съм ти като син. Ако имаш нужда от помощ с магазина или за друго, не се тревожи. Вие с Джемиле разчитайте на мен, нали? Да. Лело Султан, от 15 годишен искам да съм ти зет. Бог знае, но тя не поиска. Не ме харесва. Не ме харесва какво да направя. Не харесва мен, нас, квартала. Избяга от нас като враг. Тя нищо не разбира. Ако питаш мен, и живота не разбира. Ще разбере. Животът ще й покаже. Но чуй ме, не се бъркай, Зейнеп е права. Това е нейният избор, не дей. Дано Бог й помага. Какво да кажа? Дано е щастлива. Бог ми е свидетел, отдавна се моля за нея. Бог знае. Нека тя да е щастлива, това ми стига. Нали? Добре, сине, добре.
Ще дойда във фирмата и ще говорим. Моля те, моля те. Защо не ме накараш да се гордея с теб? Поне веднъж, Фарук. Поне веднъж. Добре, добре. Хайде, да си поръчаме пица. Ще се обадя на Онур. Прави страхотни пици. Тази вечер ще си пуснем филм. Фарук, седни, да поговорим. Седни. Фарук, За какво да говорим? за станалото преди малко. Фарук, баща ти не ме погледна. Не ме поздрави. Не се запозна с мен. Направо си тръгна. Защо? Защото си е такъв. Остави го за Бога. Ще свикне, ще свикне. Спокойно. Какво? Фарук, ние не спираме да затъваме. Осъзнаваш ли го? Аз не разбирам. Май допускаме грешка. Никой не иска да сме заедно. Еми не, стига. Моля те, стига. Вчера беше майка ти, днес е баща ми. Какво да направим? Не ни подкрепят. Няма да го направят. Според техните искания ли ще живеем? Не. Ти какво искаш, Емине? Това е най-важното. Онзи мъж е разбойник. Едва я отървах. Той е луд. Как ще оставим жената сама, а? Добре. Ще отида, ще живея там с нея. Но как ще стане без мъж в дома? Не става? Ами ако дойде там? А Нух, нека остане при вас. При свободна жена. Виж какво става. Да започнат да говорят ли? Добре, мила, ти отиди. Живей при нея. Къде да ходя, госпожо Сакине? Кой ще върти къщата, а? Снахата. Како, спокойно. Майко Сакине, стига. Какво каза полицията? Разпитаха ни, описахме го. Казаха, че ще започнат да го търсят, но той и не е глупав. Ще се появи и ще се опита да хване Бенал, когато най-малко очаква. Бенал ми каза: бракът им е бил труден. Мехди, сине, и ти знаеш какъв брак е имала. Изпълнен с тормоз. Той много я е бил. Така. Това момиче е само. Какво да направим? Няма да я оставим на улицата, докато носи в отробата си нашата кръв. Не става така. Изморена съм. Сигурно от пътя. Ще си почина малко. Дъще, Бенал излезе от стаята. Може да си легнете. Какът и Мюжгян знаеше, че ще си дойдете утре, затова я настани там. Чуй, Бог ми е свидетел, Бенал не искаше да влиза във вашата стая. Ние я накарахме. Не, ще спя тук. Добре, добре. Знаеш къде са чистите чашафи? Вие останете тук. Аз ще дойда долу, ще се свия някъде. Хайде, Мюжгян, хайде, дъще, ела. Момент. Бенал ще остане, нали? Хайде, ела, дъще. Момент, нека Мехди ми каже какво. Лека нощ. Зейнеп, нищо ли няма да кажеш? Тук ли ще спим? Мехди, няма да вляза в онази стая. Разбра ли? Ти спи където искаш. Но моля те, реши този проблем. Аз ти казах, че каквото и да става, ще те подкрепя. Но моля те, това вече е прекалено. Няма да седя на една трапеза с тази жена. Повече няма да вляза в онази стая. Уважавам себе си, имам гордост. Права си, каквото и да кажеш. Повече няма да те карам да правиш жертви. Още от първия ден не спазих обещанието си. Какво да направя? Какво да направя? Аз не те обвинявам. Не съм ти ядосана.
След един ден. Дъще, как е звездата на деня? Исках да те чуя. Добре съм. Всичко е наред. Не ми звучиш добре. Бенал ли създава проблеми? Идва в дома ви ли? Близо ли живее? Не, майко, не се тревожи. Ние ще се видим ли в университета? Татко ще дойде ли? Дъще, той много искаше, но... Вчера замина по работа извън града. Каза, че ако успее, ще дойде. Добре, ясно. Ще се видим там тогава. Да, добре. Разбира се, ангелче. Ако не те видя преди речта ти, ти желая успех. Гордея се с теб. Силното ми момиче. Благодаря, майко. Екрем. В момента няма връзка с този номер. Моля, оставете съобщение след сигнала. Екрем, искаш да полудее ли? Защо от вчера не отговаряш на обажданията ми? Четеш съобщенията ми, виждам. Вчера не си бил на съвещанията. Моля те, обади се. Екрем, искаш да полудее ли? Защо от вчера не отговаряш на обажданията ми? Четеш съобщенията ми, виждам. Вчера не си бил на съвещанията. Моля те, обади ми се. Минаха 20 минути. Отидоха до тоалетната. Защо се бавят? Кажи на Мелтем, че ще изпуснем полета. Добре, господине. Госпожо, заповядайте лекарствата ви. Благодаря ти. Бетил, обади се на господин Ихсан. Нека веднага да дойде. Добре, госпожо. Най-накрая, Екрем. Нермин, няма да повярваш, като чуеш някои неща. Наистина те обичах. Направи всичко за детето си. Точно както ти направи всичко за Зейнеп. Не те моля за прошка, но много съжалявам. Бях принуден. В момента няма връзка с този номер. Моля, оставете съобщение след сигнала. Госпожо, господин Ихсан дойде. Има и други хора с него. Господин Ихсан ли? Бързо. Господин Ихсан? Госпожо Нермин, съжалявам, но имам лоши новини. Не знам как да ви го кажа, но... Нали упълномощихте господин Екрем? Да. Господин Екрем заедно с адвоката госпожа Мелтем са взели всичко. Какво? Тоест взели са ви фирмата. Освен това имат и дете. Веднага трябва да повдигнем обвинения. Тоест може да избягат. Освен това ще ви бъде даден срок. През това време инспекторите ще опишат цялото ви имущество. Съжалявам много за това. Госпожо Нермин, Имате голям дълг към банката. В последно време не са правени никакви плащания. Господин Екрем ви е оставил много дългове. Какво ще правиш? Фарук, загазил си. Освен това, Селин ми се обади. Селин ми се обади. И доколкото разбрах, тя те харесва. Да знаеш. Не я искам. Не я искам. Не я искам! Какво ще правиш с нея? Тя е напуснала дома си. Ти си поел отговорност. Тога. Не е в сърцето ми. Никой от вас не разбира. Дали не е, защото е спечели трудно, а? Добре. Това момиче е умно.
Добро. Ясно. Но виж себе си. Виж нея. Тога стига! Наистина стига! Какво става? От какво се оплакваш? Тълга, как си? Добре. Какво е станало? Нищо. Приятелката ми Гюкче днес се дипломира. Карам Фарук да дойде с мен, да не ме оставя сам, но не иска. Гюкче? Учеше заедно с Зейнеп, нали? Да. Днес ли се дипломират? Разбрах. Искаш ли да отидем? Ами, сигурно не е подходящо. С Зейнеп често си мечтаехме за този ден. Казваше, че ще седна най-отпред. Също така, забравих да ви кажа, станала е първа. Наистина? Да. Заслужи го. Много се потруди, милата ми. Така е. Зейнеп е умно момиче. А и сега, като знам историята й, гордея се с нея. Какво стана? Нищо. Какво стана? Когато вие си говорите, не е проблем. Казах нещо и се нацупи. Не знам какво да ти кажа. Ти наистина не разбираш женската психика. Това е. Тук ще стане напечено. Ще бягам. Желая ти успех. Елате. Ти мини от тук. Седни. Нека тук седне госпожа Нермин. Тя има повече заслуги. Седнете тук. Добре ли е тук? Откъде ще дойдат? Ами оттам, сигурно. И аз ще уча в университет. Много искам това да ми се случи. Дано, дъще, дано. Хубавото ми момче. И ти щеше да завършиш. Ако знаех, нямаше да ти позволя да работиш в сервиза, но късмет. Аз съм доволен от положението си. Не се тревожи за това. Мехди, дано животът ви дари с прекрасни моменти. Амин. Да дойдем тук и за децата ви. Амин. Здравейте. Няма да ни види, нали? Спокойно ще седнем по-назад. Спокойно. Добре. Толкова ли обичаш Зейнеп? Ами разбира се, тя ми е сестра. Хайде да побързаме. Искам да чуя речта и откъде ще минем? Да, ела. Къде е майка Нермин? Не знам. Госпожа Нермин я няма. Много се вълнувам. Госпожо Зейнеп, след малко ще ви поканя за речта. Поех по този път. Но тук не ме научиха на обич. Сякаш някой ми каза, че у дома ще ме научат. Но не знаеха къде е домът ми. Много се притеснявах за речта. На коя от майките си първо да благодаря? Не исках да засегна нито една от тях. Скъпи гости, добре дошли на дипломирането. Сега
Искам да поканя на сцената първенеца на юридическия факултет Зейнеп Гюксю Караджа, за да държи реч и да получи дипломата си. Браво! Много ви благодаря. Честито. Честито, желая ти успех. Благодаря ви. Благодаря. Знам, че ще успееш. Благодаря ви. Успешен път. Благодаря. Извинете. Първо, искам да благодаря на моите преподаватели, че през тези 4 години ме подкрепяха. Господин Бюлент често казваше, че добрият изказ е задължителен в тази професия, но аз много се вълнувам. От дни подготвям речта си, четох я, учих я. Но когато дойдох тук, Госпожо Нермин, елате, елате. идвам. Елате, тук е за вас. Елате. Искам да ви разкажа историята си. За мен тя значи много, защото докато я разказвам, за мен винаги е много трудно. Знам, че всеки смята историята си за много ценна, но моята е малко по-специална. Аз имах 2 майки и 2 бащи, докато растях. Майките ми са много различни една от друга, като черното и бялото. Затова, докато растях, ми беше трудно. Коя от двете беше права? Коя ме учеше на правилното нещо? Лутах се между тях. Имаше моменти, в които губех посока. Но всъщност бях голяма късметлийка. Защото не можем да се изправим, ако не паднем. Колкото и да благодаря на майките ми тук, ще е малко. Имам професия, благодарение на техните жертви. Добре, че ви има и съм ваша дъщеря. Много благодаря. С години търсех дома си. Но когато се влюбих, разбрах, че домът ми е в сърцето на любимия. Пораснах в малка стая, но след това разбрах, че сърцето е необятно. Благодаря на моя любим, който отвори вратите на сърцето ми. Благодарение на теб се научих да го слушам.
Но аз искам да посветя дипломата си на друг човек. Човек се учи да мечтае в дома, където е роден. Баща ми не искаше да уча. Той късаше и гореше учебниците ми. Но с батко играехме на съд. Единият беше съдия, другият адвокат. Съдехме татко. Да, никой не се ражда виновен. Но повечето хора в този живот, понеже нямат мечти, умират живи. Моят брат мечтаеше с мен. Но на 13 години почина заради липса на лечение. Скъпи батко, от детството ми спазих обещанието, което ти дадох. Милата ми. Дъще, Благодаря. Много благодаря. Обичам те. Много ти благодаря. милата